Вижте, кой се завръща ударно на музикалната сцена и очаквам да влезе в студиото. Влизам в играта, тази вечер искам да престъпя правилата. Падаш ми в краката, с правилната рокля, знам замейвам ти главата. Смяна на местата, няма да ги жаля, време е да ти покажа, ей. На четвъртия рожден ден на Култ студиото ни е много пораснало момиче. Дивна, здрасти, добре дошла. Много благодаря за поканата, Петя, и съм много щастлива, че точно на рождения ви ден съм тук при вас. Радвам се, че така се впаднаха двата празника. Чакай, ти на колко години стана? Почти на 20 съм вече. Много е странно, не мога да си го обясня. И аз предполагам, че за хората още по-трудно да го възприемат. Да, преди 10 години, може би, за първи път те видяхме, ти беше на 11. Точно така, да. И така, може би, в представата на много хора си останала към 15 някакъв. Сигурно, да. Защото виждам, че доста хора дори не знаят, че съм и пълнолетна и си мисля, че още съм на 15-16 години. Ама пораснах. Това е новият ти проект. Както се харесва, малко дрехи, много коса. Как ти хрумна идеята за Килъби? Доста спонтанно всъщност. За първи път пиша текст. Предизвиках се, защото винаги ми е било така. Чувствала съм се неуверена в това да пиша думи в музиката си. Но идеята за Килъби дойде от това, че за мен жената е едно изключително силно създание. Пчеличката от твоя страна е нейният еквивалент в природата. Тя е работна, тя ни дава мед, който е едно от най-ценните неща в природата и без нея не може света да оцелее. Така че както трябва да пазим пчелите, така и жените. Ах, че сладко! Браво на майка ти, че те възпитава да си такава добричка. Като пчеличка, какви трудности срещна? Ти се самопродуцираш. Едва ли зрителите могат да си представят с какви неща ти се наложи да се сблъскаш? Да, това е първият ми самостоятелен проект и съм супер развълнувана. Беше много трудно да завършим финално този продукт. Доста време мина откакто започнахме да го правим, но пък аз съм много щастлива от това как се получи резултата, как изглежда той, как звучи той. Килъби наистина съм аз. Ако искаш го преведи също за моята Килъби. Баба Славка. Килъби е пчелата убиец, разбира се, с много хумористична нотка. Пчеличките трябва да ги обичаме и да хапаме повече медет. Така, 2 минути тишина и спокойствие в студиото. Време е за неудобните въпроси. Какво ще кажеш на онези, които казват, че прекаляваш? На онези, които те оприличават на Гери Никол? Какво ще им кажеш на тях? Здрасти, Гери. Ами бих казала, че на моята възраст е и като човек, който е фен на хип-хопа, иска да върви в тази посока чисто стилистично, е съвсем нормално всички ние, младите изпълнители, които се стремим точно към това звучене, към тази визия, хората да намират сходство между тях, но това е защото не защото се копираме едни други, а защото просто представяме едно ново движение, което смятам, че е свръхпопулярно сред младите хора, а ние правим музика за младите хора. Плюс това, според мен, е комплимент да те сравняват с най-добрите, защото безспорно нейните проекти се считат за едни от най-добрите. Но сега към... на мен не ми напомни на нея. Честно казвам, на мен ми напомни на Галя от Каризма в «Ще избягам ли от теб» заради... Заради спорта най-вероятно. Заради спортната визия, заради пота, заради фитнеса. Танците, да. Идеята наистина е, аз се инспирирах специално за това с фитнеса, защото започнах да тренирам и то много здраво. Храня се вече и по режим, и тренирам по режим. Така ли? И смятам, че така трябва да бъде. Искам да покажа на младите хора, че трябва да спортуваме и така ще се чувстваме още по-уверени в себе. Какво не ядеш? Сладко, за съжаление, огромно, само мед хапвам. Така ли? Да. Учиш ли? Уча, да, уча в Нов български университет. Какво учиш? Музикален менеджмент. Музикален менеджмент. Живееш в София. Да, вече. Какво научи за музикалния менеджмент извън класната стая, от работата си? Ами, че както в музиката, така и във всеки един останал бизнес, с който хората се захващат, няма нищо лесно и трябва да бъдеш много-много упорит и да си готов на всичко. А справедливост има ли честност? Fair play?
Ами, има фейрплей, има и случаи, когато няма фейрплей, но това е съвсем нормално, това е част от житейския път на всеки един човек. Понякога чувстваш ли се сякаш други изпълнители на музикалната сцена имат по-силен гръб и чувстваш ли се като пчеличка? Как да кажа, това са едни обстоятелства, които просто ги има и няма как да ги пренебрегнем. Ние трябва да се съобразим с ситуацията, в която се намираме и чисто индивидуално да подходим към това, което искаме да направим по нашия начин и да дадем всичко от себе си. Готова ли си за клубната сцена? Да, готова съм. Имала съм вече клубни участия и даже са ме питали, ходиш ли да го понясаш по клубове. И аз винаги отговарям, че предпочитам, ако съм в клуб, да съм на сцената. Така че, килъби, предстои. Помням един американски блог за европейска музика, Europop, когато излезе преди 6 години. Да, и ти не можеш да ме спреш, и те сравниха с Ариана. Много потребителите сравниха с Ариана. Ти с кого би се сравнила? Не бих искала да се сравнявам с никого. Вярвам, че всеки един изпълнител, всеки един артист трябва да бъде себе си до край, трябва да бъде индивидуален и само по този начин хората ще го харесат. Аз вярвам, че тук съм наистина себе си. Още в... Свенлива, дива свенлива. Разбира се, това наистина е под формата на шега, но аз показах, че съм по-непокорна, още в един не можеш да ме спреш. Просто сега вече съм по-пораснала. А какво казаха вашите, роднините ти, близките ти за клипа? Те ме подкрепят изцяло и вярват, че да бъда себе си, това е единствения начин да успея. Искам, ако можем, да защитим Крисия, защото в последните седмици се появиха критики срещу това, че тя за една вечер се беше пошегувала, сложила си ногти, сложила си грим. Тя е сходна история с твоята. Огромна популярност на 11, когато и ти ставаш популярна. Защо хората не могат да повярват, че както техните деца в домовете им растат и се променят, стават тинейджери, така и вие, които растете пред погледа на всички, пораствате. Да, не мога да си обясня защо хората толкова трудно приемат този преход в световен мащаб при децата, изпълнители, които стават известни като малки, Майкъл Джексън, Майли Сайрус, Джъстин Бибър и така нататък. Познавам и Крисия, и семейството ѝ и смело мога да кажа, че всички са прекрасни хора. Тя е в много добри ръце, така че просто, както всеки един останал човек, пораства. Това е съвсем естествено. За гадже да питам ли? Няма нужда, айде сега. Защото знам, че една жена вече те харесала за снаха. Да. Прочетох много забавен коментар във Facebook страниците си под поста с Кила Би. Един мъж така каза, че има син на моите години и е готов да ме вземе за снаха. Благодаря за комплимента. Рано ти е. Ти си пчеличка, трябва да поработиш за стина години после брак и деца. Точно така. Точно това заявявам и в парчето. Да. Добре, да се разделим, ако искаш с любима твоя строфа от песента или с твое пожелание, както прецениш. Бих казала точно това. Всяка пчеличка може да дава мед, ама ядосаш ли я тръгва с живото напред, така че умната. Аз те поздравявам с друг отказ от песента. Всички да са ти в краката. Това ти пожелавам и успех. Много благодаря. Благодаря. Супер.